едно бедно селско момче, което стига до върха на държавата. Александър Стамболийски. Роден на 1 март 1879 година в село Славовица, Пазарджишко. Семейството му е бедно. Майка му умира, когато е още малък, а баща му работи тежко, за да изхранва дома. От дете е свързан с селото. Но вместо да остане само при земята, той избира образованието. Учи в България, а по-късно заминава и за Германия. С времето се превръща в един от най-силните гласове на българските селяни. Става водач на Български земеделски народен съюз. А между 1919 и 1923 година е министър-председател на България. За едни той е реформатор и защитник на селяните. За други – противоречив политик, обвиняван в авторитарен стил на управление. След Ньойския договор България е в тежко положение. Въвежда се трудовата повинност. Младежите участват в изграждането на държавата, но управлението му завършва драматично. През 1923 година, след преврат, Стамболийски е заловен и убит край родната си Славовица. Александър Стамболийски. Име, което остава едновременно значимо, спорно и важно за българската история. За да не забравим героите на България, последвайте ни.